За поредна година шипченските момци, пременени в народни носи, ще скочат в ледните води по изгрев, за да спасят Богоявленския кръст. Традицията се провежда под патронажа на кметство Шипка, като са организатори със семейство Синеви и приятели. Йорданов ден в Шипка ще започне в 6 часа и 45 минути след иношествие от храм Успение Богородично в центъра на града, като ще премине по улица Христо Патрев и ще стигне до улица Пеньо Черноу, където ще бъдат поднесени цветя пред паметника на известния шипченски хайдутин и патрон на шипченските войводи. Оттам ще продължи до микроязовира на град Шипка, който се намира източно от тракийските могили Хелвеция и Грифони. В 7 часа и 15 минути на микроязовира ще се проведе литургия и ритуала по спасяване на Богоявленския кръст.